Това е темата за данните на Централната избирателна комисия, която е част от цикъла лекции за данните в историята на неправителствените организации, който пък от своя страна е част от проект Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании. А Централната избирателна комисия осигурява достъп до публични данни за изборния процес в България след 1991 година включително, т.е. от първите избори след промените. Отново да кликнем върху линка и да отидем в долната част на сайта, където най-отдолу има архив на Централната избирателна комисия за проведени избори. Тук има два възможни линка. Единият портал за избори в Република България, а другия резултати от проведени избори и референдуми от 1991 до сега. Този линк, втория, е за препоръчване, тъй като ни дава абсолютно цялата история на изборите от 1991 година до сега. Портала за избори, първият линк, се връща назад до 2004 година, а изборите, които са преди 2004 година, трябва да се търсят на друго място. Така че за предпочитане да се избере втория линк, където са събрани всички избори. И след като изберем втория линк, избираме резултати. Появяват се резултатите, обобщени за цялата страна, като тази таблица, която се вижда на екран, тази таблица е интерактивна, а интерактивността се изразява в това, че тя може да бъде подреждана във възходящ и нисходящ ред по всяка колона. Може да бъде подредена по номера във възходящ или в нисходящ ред, съответно може да бъде подредена по азбучен ред по името на партиите или коалициите, може да бъде подредена във възходящ или нисходящ ред по получените гласове, може да бъде подредена по възходящ и нисходящ ред по получените проценти и, разбира се, може да бъде подредена във възходящ или нисходящ ред по спечелените мандати. Допълнително може да се получи по-детайлна информация, както е написано тук, по области, но всъщност се има предвид не области, а многомандатните избирателни райони, защото в София има 3 многомандатни избирателни района, а в Пловдив има 2 многомандатни избирателни района, така че това, което се вижда, не са областите, а многомандатните избирателни райони. И освен това могат да се видят данни за изборния процес извън страната. Освен да можем да виждаме разпределението на гласовете и мандатите по партии, било общо, било по области, било в страната, било извън страната, можем да видим и избирателната активност. Това става като се избере отляво от менюто активност. И тогава се вижда общата избирателна активност за страната, но също така може да се постави мишката върху всяка конкретна област и да се види каква е била избирателната активност в областта, всъщност не в областта, в съответния многомандатен избирателен район. И накрая съвсем детайлни данни, които се отнасят до конкретните избирателни секции могат да се получат, като вляво от менюто се избере отворени данни, след което се избира изтегли резултати машинно четим вид. По този начин се отваря един архивен файл, в който архивен файл има няколко файла с данни. И най-напред трябва този архивен файл да бъде разархивиран, за да можем да стигнем до данните. И също така, вътре в този архивен файл има един
друг файл, който е много важен, който е наречен обикновено README, в който е дадена доста подробна информация за съдържанието на всеки от останалите файлове. А останалите файлове са в текстови формат. Сега ще видим в момента, в който файла е готов и се покаже. Ето така. Тук данните са разделени в две папки. Първата папка озаглавена MP, което означава национален парламент. Ето ги файловете с разширение TXT. И ето го файла README, в който е описано съдържанието на всички останали файлове. За всеки файл е показано в коя колона какви данни се съдържат. Макар че тези файлове са TXT файлове, не са CSV, с тях се работи по същия начин, както се работи с CSV файловете и съответно това как се работи с CSV файлове и как те се отварят в Excel ще бъде показано в отделна тема. Иначе самите данни, които са вътре, са статични данни, защото се отнасят за точно конкретни избори, а съответно по редове в тези файлове се намират избирателните секции, така че изискването единиците да са разположени по редове, индикаторите по колони, а времето да е фиксирано е спазено. Това беше темата за достъпа до данни на Централната избирателна комисия. Благодаря за вниманието.